Работилница за коледни вълшебства се проведе в целодневна детска градина номер 12 Алени Макове в Благоевград. Съвместната работа бе между деца, учители и родители. Идеята бе всички деца да усетят коледния дух и магията да сътворят нещо свое за предстоящите празници. В фоайето на детската градина са изложени всички изработени произведения. Всеки, който желае, може да си закупи от изработването на сформирания коледен базар, който ще бъде отворен до 18 декември. Дядо Коледа е почти във всички възрастови групи, но имаме и доста подаръци от родителите, които си такава проявили инициатива. И нашата обява за креативни родители. Инициативата се провежда за поредна година, като през изминалата събраните средства бяха дарени за благотворителна кауза, част от българската Коледа. Тази година събраните средства ще бъдат оползотворени за направата на народни носии за малчуганите от детската градина.